за човека, в чиято памет сме събрали тази вечер. Аз го познавам, той беше на първото ни участие в Нови пазар. Състезател! Състезател! Скъп брат! И е там горе. Тая песен искам да прозвучи и за едни хора, които са дошли от Шумен, не е далеч. Иляна и не е от семейство. Специално за семейство, господин Али, цялото. Иляна, Елица, нейния баща, високи хора. И отново, за всички деца, които ви благодаря, че пазите далеч от огньовете и от ефектите. Нека тази песен бъде и за тях. Keine Gelsein.
Здраве, камарада!